Според професор Ениманев, войната в Украйна ще повлече икономиката на Европейския съюз надолу. Защото виждаме вече големите предприятия в Германия как спират, виждаме в частичните спирания в Италия и в Франция, това са колосите на бизнеса изцяло. Ние ще дойдем във втората вълна, поради това, че ние сме подизпълнители на съответните западни предприятия. Ние нямаме собствена икономика. Нашата собствена икономика се крепи на няколко личности, които отделно развиват някакви бизнеси, но те не са свързани с тяхна идея или с български капитали. По отношение на селското стопанство, професор Ениманев смята, че увеличените в пъти разходи ще накарат малките производители да се откажат да се занимават с отглеждане на земеделска продукция и животни. Ние произвеждахме доста хубави неща, като плодове, като зеленчуци и така нататък, които няма да намират пазар. Тоест тези, които произвеждат, трябва да отидат сами да си направят логистична мрежа, магазини, всичко, да почнат сами да продават. Иначе трябва да отидат на борсата, където цените им падат и където те не могат да си върнат това, което са вложили в труда си. Тоест безсмислено те ще започнат да изколват животните си, тези, които имат малки ферми. Продоволствена криза в България може да настъпи до няколко месеца, смята професор Ениманев. В момента, в който логистичните вериги спрат да работят и западните продукти спрат да влизат в България, проблема ще е видим. Ние произвеждаме някъде около 17% от това, което консумираме. Така да стане ясно на българина. Ние даже не можем да оцелеем. Според професор Ениманев, бизнесът в Русия е декапитализиран, но ще задържи състоянието, в което се намира до края на годината. Ако бизнесът до сега можеше да направи някаква скромна печалба в момента 4-5%, то сега вече с лихви 6-8-9%, той става безсмислен, т.е. той се декапитализира. И пък без кредитни пари бизнесът не може да съществува реално погледнато. Ние нямайки банка, нямаме кой да субсидира, нямаме български банки. И банката за развитие, която са данъчните ни пари, не ще да помага на България, не ще да помага на регионалния малък бизнес. И тогава вече идва смъртта. И малкият бизнес се проориентира към чужди държави или към робство. Тоест да търси как да влезе под флага на други компании. Изхода за българския бизнес е икономическо преориентиране, смята експертът. Ние не сме вече пазарна икономика. Някой трябва да разбере, че Европа нас мачква и че намалена грешка в управлението на Европейския съюз има. Силна неграмотност в ръководните органи се наблюдава. Нарушена е пазарната функция. Те не са капитализъм. Те са вече някаква постсоциалистическо решение, което даже не мога да го опишем, защото е голяма грешка.